Здравейте, приятели, и добре дошли в новото ми видео. Днес съм на гости на моята Зълва и понеже тя е майстор на месенето, я помолих да умеси някаква питка, за да я запиша. Тя реши да направи питка слънце, но аз я кръстих питката на Дани. Надявам се да ви хареса рецептата. Питката стана много вкусна, мекичка и пухкава. Приятно гледане! I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life, but I never really put up a fight. Didn't follow my dreams, and now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart. На конци. На конци ли става? It'll all be okay. Just listen to me as I say. Slow. Ей така, нужните продукти ще ни трябват олио, прясно мляко, сирене, кисело мляко, яйца, мая, захар, сол, брашно и масло. Точните продукти и грамажите на продуктите ще намерите в описанието под видеото. Първата стъпка, която ще направим, е да пресеем брашното. Брашното е около кило. Така, пресяваме около килограм брашно. Млякото ще го стоплим за кратко в микровълновата. И в топлото мляко слагаме купчето мая да шупне. Добавяме, за да подхраним маята, малко захар. Чешме по-дълбоко чиниката. И малко брашенце. И оставяме настрани, докато се активира маята. Правим в брашното кладенче и чукаме едното яйце. Слагаме солта и шупналата мая. Изливаме по малко от олиото. Изливаме млякото, киселото мляко. И започваме вече месенето. I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life, but I never really put up a fight. Didn't follow my dreams, and now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Just listen to me as I say.
Слагаме в една купа брашенце и слагаме топката тесто в таса. След като тестото в таса, го изсипваме на масата. Го изсипваме на леко напрашнена маса и започваме да месиме. Премескаме. Да го премесваме. All I wanted was to be loved. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Just listen to me as I say. Едно мъничко парче за средата. Така и три еднакви. Може би така. Това е мъничкото, което ще се сложи на средата. Диска на слънцето. Така, него ще си го оставим тук по-настрана. Така. Оформяме си три еднакви топчета. I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my dreams. And now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that Приготвили си масълцето. Маслото го затоплихме. Малко брашенце. Намаслихме тавата с олио, сложихме малко брашно. Разгледаме. Така. И можем да си сложим диска на слънцето вече в средата. Ето така. I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my dreams. And now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I tried. А сега второто, Това е втората кора, вече разточваме. И същия размер като първо. да, общо взето гордо, колкото е тавата и размера. Yes, I say. Slow it down. Dreams still yours if you want it. Enjoy the. Сега вече масълце, разтопеното масълце си изсипваме обилно. Ако някой си обича и повечко, и аз така с ръка го размасам. Да. Така, и вече отгоре и натрупяваме сиренце. Така. Горе-долу на око, то сиренето не е Так, на вкус на око, да. Да. И слагаме отгоре втората кора. Разпределяме я.
вече имаме хурчета, защото глутена се Така, минаваме към третата. Следвата. I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my dreams. And now I'm losing sleep. Втория ред. Масло. Размазвам пак сирене, нали? Да. И пак по същия начин. Ръсим с сирене. Иначе около 200 грама, мисля, че е достатъчно, но пак си има вкус. Аз обичам и слагам бая. Да. И аз. Така по-надребничко. Така, и слагаме третата кора. Така, и си я връщам тук да ми е по-удобно. Така, само отгоре пак масълце, на вкусно, може и на последната кора сирене, който иска да сложа. И не само масълце. Убил. Така. Никой не я мажа третата кора, но се мажа. Не да се извиня. Режим на 8 триъгълника, така. На повече даже, но Ами. първо на 8 и после всеки. Така повече 6, така всеки. Даже някой път, даже може би чукум. Повече? Не повече. Find a way. 16. Почва да напипа. На кифличка. I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my dreams. And now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say. И оставяме да втасва. Оставяме питката да втаса. През това време може да си включим фурната да загрява на, Той се на 180 градуса. Докато втасва питката, разбиваме второто яйце. И след като ни е втасал, значи 180 нагоре недолен функция, без вентилатори. И намазваме питката. Обилно с яйце. I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. към Сусана вече обилно. And now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say.
кой колкото обича. Аз обичам сусам и слагам. Така. Вече има всякъде. Ето нашето слънчице. И слагаме в предварително загрята на 180 градуса фурна. Ето, питката е изпечена, готова. Сега малко да поизстине и ще я разчупим. I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my dreams. And now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ако съм ви била полезна с това видео, харесайте го и споделете с приятели. А ако все още не сте се абонирали за каналът ми, направете го и не забравяйте камбанката, за да получавате на време всички мои нови видеа. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи. Чао, чао! I really wanted to get it right. Trying to find some balance in